днес хората, които работят дори и по празниците. Да, има такива хора и на тях изобщо не им е лесно. Нека видим, защото не чуваме вече. Здравейте, аз съм Дианка и днес ще ви запозная с едни хора, които няма да почиват по новогодишните празници. Те ще ни забавляват. Я кажи, на Нова година ще работите ли? На Нова година, да. Живот и здраве, ако сме тук, защото имаме много покани за чужбина да пътуваме в Берлин, в Виена. Българският Джордж Майкъл. Българският Джордж Майкъл. Здравейте. Има ли някой, който да се отнася лошо с вас тук в Подлеза? Не, няма такъв човек, който да каже, бе, силно свирите, лошо свирите, не. Всеки се радва на нашата музика, играе, пее. Не ви ли е студено тук в Подлеза? В момента е студено много. И какво правите зимата? Ние сме свикнали. С по колко чифта чорапи? По 2-3 чифта чорапи обличаме. Това свири оркестър Чини Бенд София.